Здравейте! Нека направим едно гледане за отговор на въпрос, какъвто и да е въпросът ви, от каквото и да е естество. Само ви съветвам да не е за здравето, защото картите Таро и аз не отговаряме за здраве. За здраве може да се обърнете към нужните специалисти. Така, щом сте попаднали на това видео, ето цепя, значи то е за вас. Задайте си хубаво въпроса, какъвто и да е той, формулирайте го и ще отговорим с да или не. Теглят 3 карти, ще ги обърнем. Така, обръщаме картите и ще ви дам отговор, след като ги разгледаме самите карти. Така може да погледнете абсолютно само мечове. Мечове. Има ли какво да говоря, изхождайки от картинката, която виждаме? Отговорът на въпроса по-скоро е не, защото виждаме голямо напрежение, дилема, напрежение, неуспешна комуникация, лоши отношения, гняв, агресия, раздразнителност. Просто в тази ситуация, в която сте, независимо в какво отношение, ви носи натоварване, агресия, гняв, изкарва ви извън водите, в които нормално се намирате, извън спокойни води. Наистина просто много ви наранява и както виждате, ето тук рицарят е в покой. Просто трябва да вземете време да се отдалечите от тази ситуация, да преосмислите, да си дадете сметка и да преоцените същата ситуация. Това може би ще ви даде друг поглед за нея и тогава няма да търсите този отговор, който в момента, този въпрос, който сте си задали. Ще изтегля още една карта за пояснение. Нека да я видиме. Така. Просто да имаме по-голямо пояснение. Да, всъщност казва точно това, че когато се отдръпнете от тази ситуация, когато преосмислите, знаете, когато се отдалечим от нещо, което ни притеснява и самите ние преживеем тази болка и преосмислен, ни се променя самата перспектива, самия поглед към ситуацията. И тази карта говори, че променяйки с това отдръпване собствената си перспектива и оценка за ситуацията, или ще си отидем, или ще имаме и то без болка, то с тази гледна точка, в която няма да изпитваме болка, или ще намерим начин, дори подкрепа от трети човек. Може би трябва да се обърнете към психолог, към приятел, към медиатор, ако е в работата. И с това отдръпване и подкрепа, която търсите, ще намерите разрешение на проблема си. Разрешението може в любовен аспект да изградите ново начало, по-добри отношения, а може и прекратяване на връзка, но с едно преосмислено от ваша страна, която няма да ви тежи. Това е, желая ви всичко добро. Напишете в коментар дали това се отнася за вас.